Заминавам с неудоволствие. С неудоволствие. Вътрешните министри не се разбраха. Се похарчат отново много пари за този извънреден съвет. Върви се по повърхността. Търсят се такива решения, които в никакъв случай, не решават проблема. Ние още първо завихме, нали, дайте ни 1200 души и приключваме с квотите. Но те няма да го решат. Това има едно цунами в Африка, където вълна след вълна ще идват. И това няма да го реши. И всички в Брюксел го знаят, но ни събират днес да си говориме за нещо, което всички пак знаят, че без Америка и Русия да се разберат за Сирия и за проблема там, няма да се реши нищо. И отивам с това неудоволствие да присъствам, да похарча пари и да кажа това, което казвам и на вас, и да не се чуят.